И така, здравейте потребители на YouTube. Отдавна време не съм цъкал Subway Surf или както има името. Това мисля, че сезонът за Рио, защото Бразилия, Америка, гледам там тук държавите, знамената. И така. Да, дано да не ми лагва много в Subway Surf, защото в принцип аз като снимам ми лагва. И допреди малко качих един клип на Color Switch. Споделих, че лагва. Няма как просто. И нека да започвам. Окей. Само лекичко да намалим звуците, защото как лаги, колко мръсно само лаги. Особено когато играеш. Чуме тогава. Добре, почваме. Сега не лаги толкова много, но пак си лаги, бе. Ето, го лага. Дано да има оправяне на този проблем, като го лагва така, нали, от Mobizena. Защото аз от тази програма снимам и така. И да. Добре, сега започваме. Така и... За първи път да видя лага да е спрял просто. Това е нещо уникално. Така. И... Охо. Как ще ме лепне полицая ме фане. На друг път. И така продължаваме. Ето пак този лак. Така яко ми лагне сега. Добре, ако имах тук магнит, ще да обера цялата пара, но в такива моменти, когато се е случило, ми е доста яко, защото събира пустотачки наведнъж. Не може да лага, така е. Трябва сега, тук като стане опасно, винаги трябва да седите по центъра, за да ако дойде някой влак, вие да знаете откъде ще дойде. О, супер! Кутийка. После ще се отвориме. Винаги почти ми се падат кутиите пари. И рядко ми се падат, особено сега, защото сега ми трябват шапки, за да отключа другия скин. И така, както виждате, с скинът ми на динозавъра. Знаете, че съм си логнал във Facebook. Скоро правя страница на клипът, само да направя повече абонати, защото имам само един, за който му благодаря, че се абонира за мене. Аха, тук много бързо. Ще се включа. За което. И с скейтборда даже. Опа! Много съм зле. Аз съм си доста зле в Subway Surf. Чей се мана! Тук нямаше нужда от скейтборд, обаче не го избрах, защото... Добре. Така. Вече две кутийки с изненада вече имам. Малилей! Уязвимичко, да кажа. Само, как само ми се изплъзгват влаковете, люк. Люк съм си. Ето. Ако вече беше свършил влака, аз бях до там.
Не, то просто няма как. Вот, спасих се. Така. Хайде, хайде. Между другото, скоро ще правя анбоксинг на екип на Меси. Или на който отбор да ми се падне, защото скупвам екип на Меси. И разбира се, няма да пропусна момента да го заснем. Ой, изпуснах ключ. Рулеса на играта... Не знам, може би няма. Това е просто тичен. Дали си хаба ключовете? Да видим какво са пано. Шапката е свалена. Сега. Защото тук има голяма вероятност да ми се падне. Аз гледам този клип между другото, защото ми дава още една шапка. И тези шапки аз ще мога да се отключа още един аватар. Ами сега тази игра. Ментърляче, какво ти кажа? Ба, ще ми се... Не е зле за тези хора, които цъкат билярд. Много си добра даже, за добро качество, добра графика и... What the fuck, защо не се махнеш? Добре, мисля, че вече се махна. Сега става само като ми излезе да махна, да махна рекламата. Ето така. И вече махнах рекламата. Тап тук Антуне и обаче имам още една скейтборд. Окей. Така. Просто така става, че... Тоест, за колко пари е... Тази за 7000. Ухоу! Мацинка! Ела, бабка! Rock and roll! Така. Ей, този аватар ми беше любимия преди. Последен гейм и спирам клипът. Да не е толкова дълъг. Сега как ми лъгва. Ай, стига, бе! Под формата на лъга, човек. То дори не можа да го вира. Ами добре, дами и господа, това беше моят клип за днес. И дано да ви е харесал по някакъв начин, така че довиждане и до скоро.